Здравейте, аз съм Шерок Хекси, както виждате, днес играме Suicide Guy. Това е една игра, която ми беше предложена от Kimmeler и ми хареса. Този клип искам да ви кажа, че трябваше да бъде качен вчера, но понеже нямах ток в момента, в който включих играта да снимам, тока угасна и нямах чак до вечерта. Затова и нямаше и стрим. Та сега да ви разкажа за какво се играе тая игра. Каква е целта? Ние сме ето този човек, който седи на диванчето и той заспива. Целта е ние да го събудим в съня му. Така че да започваме, нямам си никаква идея какво трябва да правя. Тъй че... Охо, мечката заспива. Опа! Заспа. Да видим сега. Am I dreaming? Да. О, получих някаква статуя. С дясното копче зумвам, с лявото цъкам на разни предмети. Моля да ги вдигам. О, мога! Четър си разкарвам случайно да не стане нещо. Вау! Събуди се, мен! Добре. Как да фак мога да се събудя? Тук е заключено. Някакви други предмети. О, боже мой. Фърлям всичко през терасата. Аз с шифта месо се тича по-бързо, се бави. Леле мале. И вие ли мислите също като мен? Алелуя! Не! Ох, събудих се. Друг път не заспивай. О, биричка! О, надигай си, не! Мале, помислих си, че е в нос. Бирата му изтича отзад! Мале! Прасе такова! Не! Как успя да заспиш толкова лесно? Добре, изпуска си бирата. О, не, изпуска си бирата за втори път, играта реши да ми крашне. И да видим сега. Добре, сега пък няма дори никаква анимация. Аз съм работник на месеца. О, да прям с бургери! Това е идея! Да се пръсна! Пръснах ли се? Не. Моли да почистя? Не. Я? Оу, шит. Какво направих току-що? А, къде съм? Пътувам към Дивия Запад. Оу, е. Така. Куфърче пълно с тайни, не ми дава да бъде отворено. Какво активирах аз току-що? О! Статуя някаква. Добре, аз на там май нямам път. По-скоро май на тук. Трябва тира да спра. Ооо! Да спра на друг път. Холи моли. Каква ми е целта?
да скоча от влака или да бъда размазан от влака. Я. Я дайте назад да видим. Сега. Осетих се да ме размаже влак. Дали така ще се събудя? Обаче аз го изпуснах тоя. Искам да бъда прегазен от влак, да стана на пастет. Айде. Идва! Алелуя! Next level, bitches! Играта ми харесва. О, да хода да се нарежа на тия. Това е идея. Ай, там трябва да си го преместя, окей. Харесва ми, че играта е някаква като пъзел и... О, да. Сега. Как се тролва? И... В смисъл, би кое ми е на мен на клавиатурата, аз не съм със шибан джойстик. Дори джойстикът ми не работи. What the fuck? Добре, трябва да му сменя батериите явно. През това време не се оригвай бе. Мале, има бутон за оригване. Вау. Добре, кой бутон ми е на мен за хвърлянето, бе? Чакайте, искам да си взема статуята, па сета. Options, controls... А, пак са сито, окей. Когато задържа... Да, но защо това не може да се щупи. Я. Какво да сложа камъка и да го сплескам ли? А, не! Имам идея! Аз да бъда сплескания! Ооо, това ми хареса! Само дали ще успея да го оцеля. Ау! Така, продължаваме с next level и може би последният за този епизод. Така. НЛО! Интересно, да видим. Вау! Отвлекли са ме! Уау! Ама какво трябва да напраса? Охо! Това не е отворено. С червено. Охо! На тук. Да се задуша! Мале, ама аз мога да... Уоу!
Включих нещо! Аха! Да се върна! Ирам аз като съм такъв Спайдермен, защо не мога да се кача пък така? Оу, фак, аз сбърках! Аз тук що сбърках. Да. Тук ще трябва да го рестартираме. Играта крашна за пореден път. Продължаваме с НЛ-то. Така. А какво? А не, пак не работи, окей. Сега ще го оправим. Онова блокче трябваше да падне върху друго блокче, за да може след това да се изкача. Така. Раден. Защото не мога да ги вдигам тия. Така. Окей. Още малко. Явим сега дали ще мога да скача. О, да! Така... Да видим сега какво съм активирал ония бутон. Какво се случва? Нямам идея какво се случва. Летя на някъде си и това е. Holy moly! Къде вървим? Някой знае ли къде вървим? Ще е много яко ако знаем. Проблемът е, че не знаем. Какво да седна тук ли? Аз съм краля на вселената. Съм дебел, имам шкембе, което се клати яко. Опитвам се да разчупя стъклото, ама нещо не се получава. Добре.
Каква беше целта на този бутон? Когато нищо не се променя. Освен да вървим напред, напред, напред и напред. Я да видим назад нещо да не сме забравили. Така. Не мисля, че съм пропуснал нещо. Ама все пак. Ами не. Всичко възможно съм направил. Тази игра е побъркана. Поне да пишеш какво трябва да се направи. В момента летя в космоса и си нямам идея къде отивам и си нямам идея защо не умирам. Вау. Уейка. Ето ще приключвам с тази игра, надявам се да ви е харесала. Ще се опитам да измъчам онова ниво и да го мина. Тук ще приключвам, надявам се клипа да ви е харесал. Ако искате да продължа с тази игра, харесайте този клип, оставете при коментар и се абонирайте за моя канал, за да месите всеки ден. Освен това не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите до описанието и боли, че гледахте. Бай-бай!